Как говорим на себе си, когато никой не ни чува. Никой не може да чуе какво си мислиш. Никой не знае какво си казваш, когато останеш сам. Но точно в тези тишини, когато светът отвън утихне, започва истинският разговор. С теб самия. Гласът вътре в теб. Той никога не замлъква. Той коментира, оценява, съди, укорява, понякога насърчава, понякога унищожава. Това не е просто вътрешен монолог. Това е диалог между теб и онази твоя най-дълбока същност. И често този диалог е по-жесток от всяка критика, която някога си чул отвън. Когато сбъркаш, какво си казваш? Пак се провалих. Нищо не струвам. Не съм достатъчен. Или нормално е да греша, уча се. Ще опитам пак. Заслужавам разбиране, дори от самия себе си. Тези думи толкова тихи, толкова лични, но с такава сила. Те изграждат или разрушават, създават идентичност, оформят реалност, променят хода на живота, защото животът ни не се определя само от това, което другите ни казват, а от това, което ние си повтаряме всеки ден стотици пъти на ум. Думите, с които говорим на себе си, са като вода, която капка по капка оформя скалата на нашето самочувствие. Ако са думи на любов, приемане и вяра, ние се превръщаме в свои съюзници. Ако са думи на обвинение, презрение и страх, ние ставаме свои палачи. Много от тези думи не са наши. Те идват от гласовете на родителите ни, от строгостта на учителите, от подигравките на съученици, от разочарования в любовта. Превърнали сме чуждите обвинения в свои истини и сега ги носим в себе си като вътрешен глас. Но той не е наш, не е автентичен, а ние имаме правото да го променим. И точно тук започва пътят на осъзнаване. Когато спрем и се запитаме, ако бях дете, което търси утеха, как бих му говорил? Щях ли да го нарека провал? Щях ли да му кажа, че не заслужава? Или щях да го прегърна, да го изслушам, да го обичам, дори когато е объркан? Можем да започнем да се отнасяме към себе си като към любим човек. Можем да изберем нов език, език на доброта, търпение, мекота, не фалшива позитивност, а истинско осъзнато състрадание към себе си. Защото когато си говорим с разбиране, не се разглезваме. Изцеляваме се. Промяната не започва с обстоятелствата, нито с нова работа, нито с нов партньор. Промяната започва с начина, по който си говорим. С избора на всяка дума. Днес, утре, в трудност, в радост, в провал, в начало. И точно в този момент можеш да се спреш и да се чуеш. Какво си казваш сега? Какво би искал да си кажеш? Защото този глас вътре в теб не е просто фон. Той е твой създател. И когато започнеш да говориш на себе си с любов, започваш да живееш в дом, в който си добре дошъл. Ако това, което чу или почувства, докосна нещо в теб, абонирай се и натисни камбанката, за да не пропускаш следващите видеа. Това не е просто съдържание. Това е път навътре, към теб самия.